2 февруари. Сега все пак да се върнем на чалгата. Чалгата е неразривно свързана с живота на българина и каквото и да правим, няма как да изчегъртаме от кожите и душите си. Дори и да не гледаме телевизия Планета и никога да не си пуснем в живота радио Веселина, чалгаджиите ще ни открият, както си вечеряме кротко след работа и си гледаме новините и ще ни запеят. Его е еволюционния прогрес, ето го потвърждението на Дарвиновата теория, че труда е направил от маймуната човек. И не кой да е труд, и не коя да е маймуна, ами журналистическият труд е направил от маймуната на Джонсъна не просто човек, а човек в политиката. Почваме с вечерята, която предлага за абсолютно всички участници на това събитие Пламен Джонсъна в неговия ресторант Twin Peaks. Той се е довел помощник в журито. Аплодисменти, моля. Маймунката чита. Аплодисменти за госпожица Милкова. Ого, чита! Чита! Ого! Хайде сега малко шоу за публиката. Някои ще кажат, че в началото е било словото, но това не е вярно, защото в най-самото начало е бил звукът на дудука. Едва години по-късно стигаме до словото на поета, поето-революционер Вапцаров, сътрудник на Българската комунистическа партия. Няма да се впускам в анализи защо се е спрял именно на този поет, дали поради социалната тематика на творчеството му или поради координираните действия с комунистите от онова време. Не са толкова важни политическите убеждения, а образователните опущения. Защо питам аз това изчадие, което знае наизуст нецензурирания текст на турбочалга хитаратка пиратка не седна на тренирания си глутеус максимус или като за него по-просташки казано на гъза си и не наизусти творбата на Вапцаров? Как ще ми сричаш ти от тетрадка стиха на българския поет бе Маймуно Кръчмарска, шут чалгаджийски по учредителни конференции на политическо движение, не че си дорасло или израсло или надрасло нивото на провинциалната кръчма журналистче непрокопсано. Толкова ли не можа да си пренесеш поне едно аутокю, не че ти помогна в годините да се простиш с диалекта? Толкова сте пъстри, толкова сте красиви. Ами поне като ще драматизираш и ще разиграваш циркове със самопожертвованието си, не го прави с наврян нос в тетрадката, все едно, че ще шмъркаш кокаин. Времето, в което ние живеем, е лошо. Лошо, Седларов, лошо. Стават лоши неща, всеки ден стават скандали, абсолютно измислени. Аз съм човек, който идва от медиите. И аз ги измислям лично. Кратък анализ на мелодраматичната реч на Бареков, която не предизвика чувства по-различни от ранните му прояви по конкурсите за красота, организирани от дребни риби от провинциалния underground, които каквото и да става и колкото време и да минава не бива да се забравят. Защото много е важно какви са корените ти и от какво семе е покълнала личността ти. Показва какви именно са мотивите на един нищо никакъв журналя да си вре носа по политическите подиуми. Гледам телевизията днес с изумление какви хора продължават всекидневно да гастролират и да губят времето и на журналистите, и на българския народ. Това ли са хората, които ще решат проблемите на обществото? Седят казвам, това нещо би ли го поганява малко? Да, благодаря. Естествено, че не са. Те получиха своя шанс, пробваха се и не само, че не успяха. Те си тръгнаха неприлично богати. Къде започна всичко? Можеш да свириш на дудук? Ами ще се науча. Това тук, видиш ли? Това дудук.
вечната си селска арогантност, алчност и ненаситност, Радчо Пиратчо отвори лаком гъс за цели 2 мандата и то като министър-председател, ни повече, ни по-малко, въпреки че то повече наглост няма на къде. И второ да се върнем на стиха на Вапцаров и какво го е привлякло там, макар и на второ място след клитора на Радка Пиратка. Ето го и сюблимният цитат. Може би искате да я сразите моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-мъдър, живота по-хубав. А? Какво ще кажете? Хубав живот ли му се е приискало на нашенки Радчо Пиратчо? Вижте какво положението е трагично и просто е време да се даде мощен отпор на всякакво незнайно де пръкнало със същественце да се прави на политик. Ама кой за какво учил? Кой от какво разбира? В кои сфери има опит? Това никой не го гледа. Бе, къде сте се юрнали, бе? И я кръгом по местата и кой откъде е. Политик ще ми става някаква майна, дето до вчера чела през релизите на ГЕРБ и Бойко, а днес минало на Вапцаров. Я бързо под тепетата там да носиш цветя на паметника на Альоша и да разглеждаш панаирната палата. Гати на халниците. Гледайте Ултраспорт. Понеделник от 20 часа в ефира на Евроком. Знаете ли, че... Оня ден на каква злокобна новина се натъквам. Същия той с дудука отишъл да посвири на ченгето Росен Петров, който още не е обяснил къде му е носа и да вземе направо в ефира да го покани в партията си. Член ли съм на вашата партия? Не сте член, господин Петров, на нашата партия. Аз бих искал да сте наш член, дори бих искал да сте нашата номинация за вътрешен министър. И оня чак с радост прие. Моята чест на журналист и офицер ме задължава да съобщя следното. От днес, от тази минута, аз наистина приемам да бъда част от България без цензура. Бе, какво става тук, бе? Мен беше чест да бъда с вас през последните 5 години. Клоуна, след чаша чай си тръгва море. До утре, до утре, до утре, до утре вечер в другия спектакъл. То в случая даже не върви да кажеш, че някои хора си врат носовете навсякъде, защото те и носове дори нямат. Само вежда и то една. Ама с едната навъсена вежда не върви да въртим политика, то не е като палката на регулировчика. Пребива циркът кръглият си гръб, щом клоуна танцува неуморно, но външността излята в кълъп. Разпада се в тясната гримьорна, на масата е другото лице. Събрали се нашите и встъпват. Както се казва във вица, ту в лайна, ту в партия. Снимайте лайната тука. Аз имам и на кръчола си, не ме е срам. Това са лайна. В интерес на истината, вонята на лайна тук на сцената е убийствена. Край. Не пропускайте предаването «Светът и всичко в него» по телевизия Евроком, защото ще се потопим в мистичния свят на загадките. Водещият